Какво е да живееш в Ориндж Каунти, кварталът на богатите в град Банки? Тоест, квартал Свети Стефан, това е затворен комплекс от къщи в град Банки. Огледайте се какви къщи има около нас. На мен лично ми харесва, различен е. Няма две еднакви къщи. Днес искам да ви представя една къща, която скоро ще бъде завършена до ключ. Заповядайте! Влизаме в фоайето на сградата. От тук имаме достъп до асансьора, който ни качва до третия етаж и до приземния етаж. Къщата е малко над 1 декар разгъната застроена площ на терен от 1300 квадратни метра. Разполага хол с кухня 130 квадратни метра, 4 спални, най-малката е 20 квадратни метра, най-голямата 33 квадратни метра, като всяка една от тях има собствени баня и дрешник. Имаме 6 бани, 2 кабинета, кът за почивка от 60 квадратни метра, фитнес, мокро помещение, техническо помещение, няколко склада сутерена и, както казах, басейн, който ще се намира точно тук. Цената е като за квартала на богатите. Може да ми се обадите на посочения телефон отдолу и аз най-голямо удоволствие ще ви дам изчерпателна информация. Благодаря ви, че бяхте с мен. Имайте прекрасен ден!